Здравейте на всички, аз съм CleeperBG и днеска играем играта Counter-Strike 1.6. Играта е стара и ще играем с ботове на The Dust 2. Само да я намеря. Къде? Ето е The Dust 2. Старт. И от тук майче не помня как се пускаха. Ще сме таки. Как се пускаха тези ботове? Connect. Почнаха са. Ще си изберем така. Патрони 4 и да почнем. Само да го настроя на хард. Така. Бихме ли? Така, първата игра е загубена. Браво, не е загубена. Спечелихме първата игра. Супер. Така, така не си хвърлих гранатата. Хвърлих си гранатата? Не. Сега си хвърлим. Не, и той има. Ако той хвърли, няма смисъл. Така. Някакво го биха. И ако чуете някакъв шумове от съседката отгоре. Пак. Закосвам. Ого, някъде. Ага. Бот ме уби. Ома, г. Да. Бот ме уби. Не знам дали го казах. Абонирайте за да правя по-дълги клипове. За да правя по-дълги клипчета. Явно майче трябваха 30 абоната за 25 минути. И се лъжа. Затова абонирайте се. За да правя по-дълги клипове. Малей, бягай! Бягай, can't shoot me. Oh my god, аз ги. Така ли трябваше? Да. Просто нямаше смисъл да ги чакаме.
той коства като... И патрони. Имач сме... Да е. Дека кога? Охо. Но аз не съм си кръстоника. Така. Бихме го и него. Ай, лак. О, на цепиш. Бързо имам клещи. Така. Как така съм убие? О, сега пак нека се мълна. I hear him. Hang on a second. He's got the bomb. Right there. Как му спанах. Какво става? Как са влезна? Гледай, то Иван ли какъв е тука? Ние са го убияли. Иван. Даме ли Иван? Аре, умирай. Аре, дете. Направо. О, умря един път. Разгиля. Аз най-много. И измукнах се. I don't know where he went. Free to go. There's a bomb. Roger. Roger that. One left. Е, къде? Луга? Да. Да, ма па на то му даха. На Уейн, както е. А тук само че малко тук да се посещаваме. Те само тук минат. Това беше правилно. I'm in trouble. Какви са тези мангали, бе? Гледай, готово на 100 играй. Тук не моха ли те тъпи ботове да са отрепат? Съвсем те улиш.
Fine. Okay. I got your back. I'm gonna camp. Къде са? Чак, пак стане така. Адрианч. Да. И да, това беше за този клип. Коментирайте, абонирайте се за канала ми. И да, абонирайте се, за да качвам по-дълги клипове. И да, това беше от мен. До скоро.